Казвам се Борислав Сандов, работя в неправителствената организация Фондация за околна среда и земеделие. Доброволец съм в няколко други неправителствени организации, освен това съм един от съпредседателите на Зелените. Костваше ми дълги години да успея да съвместя хобито си и това, което истински ме интересува, с работата си и това, което си вадя всъщност хляба. Но успешно, няколко години бях доброволец, стажант, до момента, до който започнах сам да пиша проекти и се включих реално в дейности на неправителствени организации, които работят на експертно ниво, като прилагам всъщност знанията си от преди това, прилагам контактите си, начините за въздействие и ползвайки тази експертиза, даже опитвам да ги реализирам и на политическо ниво. Аз съм работил какво ли не. В интерес на истината, в целия си път съм минал през работа в бар, работа в ресторант, работа на полето дори, ако искате, работа в медия, работа в кантора, за да стигна до това да мога да разполагам със собственото си време, да мога да върша работата си навсякъде, където имам достъп до интернет. Завърших първо техникум по туризъм в Смолян, след което завърших география в Софийския университет. Записах магистратура, която обаче още не съм предал дипломната си работа, така че не мога да кажа, че съм я завършил. Интересни моменти за моето развитие, кариерно развитие, бяха годините в университета, защото университетът не е само място, където придобиваш знания, то е място, където започваш да се учиш на нещата от живота, да бъдеш все по-активен гражданин, тъй като в средното образование, гражданското образование почти липсва, гражданската активност почти липсва, докато във висшето все пак с наличието на студентски съвети, клубове по интереси. Така че това ми даде възможност да стана по-активен на ниво неправителствени организации, граждански групи, което след като завърших, продължих да развивам в областта на околната среда. Започнах доброволец, аз и преди това бях доброволец към някои организации, но започнах да се включвам в проектни дейности, след което започнах да бъда и екипа от писане на проекти. Създадохме коалиция за да остане природа в България, което е най-активната група организации, работещи в сферата на околната среда, доста популярна напоследък. Създадохме Зелените в последствие и оттам работата ми стана все по-политическа на ниво вземане на решения, макар и все още да сме от другата страна на бариерата. За мен лично продължава да бъде проблем гражданското образование. Хората завършват висше, даже без да знаят как да си направят депозит в банка или как да участват в вземането на решения в тяхната община, какви са процедурите, какво предоставят различни конвенции, които България е постигнала, или законодателството, свързано с индивидуалното участие на всеки един гражданин. Другият съществен проблем, който съществува в България, е свързан с кариерното развитие. Не се предоставят достатъчно възможности за младите хора да се реализират тук, в страната ни. Освен това, не биват питани за много от нещата, които все пак касаят най-вече тяхното бъдеще, като най-млади участници в това общество. Аз имам чувство, че винаги съм бил зелен, може би защото съм от Родопите и винаги съм чувствал околната среда, природата като част от мен самия. По-активен станах през 2000-та година, когато за първи път се записах като доброволец в зелена неправителствена организация, след което успях да установявам и да доказвам все повече и повече на себе си необходимостта от действие в тази сфера. И убеден съм, че все повече и повече инициативи ще се случват, все повече и повече хора ще започват да променят от ежедневието си до общностите, в които живеят, до националните политики и даже защо на европейските и световните политики в това отношение, за да можем да имаме един по-добър свят в бъдеще. Мотивираме това, че търся сам за себе си по-голяма ефективност. На мен ми излиза по-евтино да съм еко, да речем. Мотивираме това, че искам по-добър свят за поколенията след мен, за моите деца. Мотивираме това, че виждам несправедливостта от сегашното развитие на обществото, задълбочаване на кризите, все повече кризи. Мотивираме това, че съм част от едно движение в моята страна, в моят континент, в този свят, на моята планета. Едно глобално движение, което все по-лесно комуникира помежду си, което все повече си помага. Да си еко означава да осъзнаваш всяка една твоя стъпка, всяко едно твое действие, как влияе на околният ти свят. Много е важно избора да бъде личен, много е важно всеки човек да има информиран избор. Сега все по-големи възможности имаме да получим информиран избор и трябва да знаем, че всяко едно наше действие влияе не само на нас, влияе на всички около нас, така че трябва да бъдем отговорни към самите нас и към всички останали, към този свят, защото той е наш.
Моят път е само напред и ще се стремя през този си път да помагам все повече на хората, които идват след мен.